Здравейте, скъпи слушатели! Ето, че вие отново сте с радиореакция тук от Факултета по журналистика и масова комуникация. Намираме се, както винаги, в близост до Александър Невски и естествено на далечния 4-ти етаж. Въпреки необичайното за тази неделя включване, ще ви представим днес доста интересна информация, свързана с, както знаете, моята любима тема K-pop. Всъщност, пропуснах началото да се представя. Днес ваша водеща в този неделен следобед или по-скоро може би вечер съм аз, Диана Трифонова, по принцип водещата на оркестър с трудно име, но в днешния случай водещата на едно малко K-pop предаване. Преди да се насочим към същността на нещата в днешния ден, обаче ви предлагам да се насладите на една песен, която е доста популярна в K-pop средите, а именно песента на Лина в изпълнение на Block B. Здравейте, скъпи слушатели! Ето, че отново сме в ефирът на Радиореакция. Както вече може да запомните, ваша водеща днес съм аз, Диана Трифонова. Днес тук в студиото е доста пренаселено. Мисля, че сме... Колко дори сме в момента? 2-4. Към 12 души сме се събрали така. Интересна компания. Днес при мен зад микрофоните са, както пожела да бъде наречен, MC Данчо, Сайо, Чани и Алекс. И освен това още няколко други хора, които обаче ще бъдат представени така изцяло като групи, понеже не се престрашиха да застанат зад тези страшни микрофони да говорят. Днес тема на предаването, както разбрахте, ще бъде едно събитие, което се състоя преди няма час, както и някои други събития, които предстоят. Казвам ви здравейте! Добре вечер от мен, MC Данчо от NDC. Аз съм Чани. Викате ми Пепа Кендиш. Само да ви помоля малко по-близо до микрофона, защото не се чувате много добре. Чани, първият въпрос към теб. Може ли да ни разкажеш какво беше това събитие, което всъщност се случи преди малко в подлезът на Софийския университет? Значи, това днешно събитие се нарича явлението K-pop. Вдъхнових се първоначално от Step Up 4, защото те правят флашмоби с танци и така нататък и сетих се защо не с K-pop. И общо взето реших да събереме участниците от K-pop феста, които са танцували на едно място. Първоначално беше в Борисовата градина, но заради това време се преместихме на подлеза на Софийския. И се събрахме около няма 80-90 човека. Някъде да. И беше доста успешно. Планувате ли от тук нататък да има други подобни събития? Всъщност, да, днешното събитие беше нещо като проба, да видим колко внимание ще се отдели върху някакво такова спонтанно събитие. И мисля, че ще им поне да кажем веднъж на сезон. Да всеки месец. Сезон. В такъв случай, каква всъщност е основната цел на събитието? Да покажете, да съберете феновете, които вече познават корейската вълна, или напротив, да се насочите към хората, които тепърва ще се запознават с нея? Последното по-скоро, защото много хора не знаят, нямат изобщо представа какво е това K-pop, K-pop. Всъщност, корейска музика и така нататък. И те всъщност не знаят наистина какво е и се чуят какво е това. Винаги ще чуят. Сега се насочвам и към останалата част от гостите в нашото студио. Това са Данчо и Сайо, които са представители на танцовият екип, на танцовата група. Не знам как точно може би трябва. MOD, Masters of Disasters. Да, но... Добре, не знам какво точно ви определя. Дали е просто танцова група или просто танцов отбор или може би нещо Dance повече. Crew. Добре, Dance Crew. Вие бяхте едни от участниците днес. Какво може да ни споделите за това да танцувате на K-pop песни, кавъри и като цяло миксове? В принцип самия K-pop като танци е доста изразителен и самите танци са много готини, смисъл. Усеща се битовете, смисъл много голямо смесване на стилове от хип-хоп, балет, модерен балет, има и дъбстеп, брейк, попинг, локинг, всякакви стилове. И може да се намери всичко в K-pop-а. Самите те доста експериментират и смесват доста стилове, при което се получава на доста добра комбинация. И това се вижда и в Step
Revolution също. Смесването на стиловете и как всички изкуства се събират в едно. А какво представлява за вас танцуването на кей-поп музика? Супер яко развлечение, в смисъл много готино, като в смисъл останахме като семейство буквално в тази зала. По цял ден сме заедно, почти всеки ден и тренираме много и отделно се забавляваме. Правим супер много неща и яко, като излезем така пред публика и видим, че хората се кефят и се радват също. В такъв случай можете ли да кажете от колко души всъщност се състои вашият отбор? Доста променливо, защото самия график на групата е доста тежък и по времето на самия процес са отпадали някои хора, идвали са нови и доста променливо, но някъде около 9 човека. Планувате ли в такъв случай да разширявате броя на хората? Да, разбира се, именно за това са тия контести, ивенти, които Чани прави, да могат да се съберат повече хора, да могат хората да се занимават с твои неща, танци, музика, не с компетиции или така. Добре, благодаря ви за това. Сега прекъсваме за малко нашето интервю тук и се насочваме към още малко музика. Keep Your Head Down на TVX. Keep your head down. You know time. You know what time it is. 난 시작도 안 해봤는데 헤어져 버렸다. 난 이유조차 못 듣고 주변 사람들 모두 하나같이 날 꺾고 너 왜 그래 왜 그래 왜 그래 난 이미 나쁜 놈. 죄라면 널 사랑한 게 죄라면 진실했다는 게 죄라면 나는 keep it low. 나는 keep it low. 난 참만 내고 내 자리를 지켜. Keep your head down. 난 정말 예쁘지만 너무 다른 나의 속이 난 너무 두려워. Keep your head down. 사랑했다 하지만 난 이제 널 놓겠다. 나를 그렇게 쉽게 떠났니. 내가 쉬워 보였던 거니. 내 가슴은 지쳤지잖아. Здравейте, скъпи слушатели! Ето, че вие продължавате да бъдете с радиореакция тук в факултета по журналистика и масова комуникация. Както вече разбрахте, днес в студиото е доста горещо, защото на столовете са застанали едни доста интересни лица. Въпреки, че в момента Чани гледа с повдигнати вежди, да, лицата са интересни. Немалка част от аудиторията ни в момента. Продължавам разговора с организаторите на K-pop събитието, което се случи днес. И по-конкретно това са K-pop Panda екипът, както и с МОД, което е съкръщение на Masters of Disasters. Следващият ми въпрос отново е към МОД. Може ли да ни разкажете как всъщност започнахте да танцувате като екип? Благодарение на организираните от Чани и от Eastern Spirit ивенти, имахме възможността да се срещнем помежду си, където бяхме на сцена. След това се оговаряха, ако може да направим някакъв кавър заедно. И така от ивент на ивент се събраха и другите хора. И след като доби повече популярност самите събития, другите хора също ни писаха и така се събраха. Какви съвети може да дадете на онези от нашите слушатели, които искат по някакъв начин да бъдат като вас, да си създадат свой отбор, в момента си нямат идея как се случва изобщо това нещо? Някакви практически съвети? Желанието има най-важно за това, което правят. Смисъл, трябва наистина да държат на това, ако искат да се занимават с него и да тренират, просто да се кефят на всички. Да, в смисъл нужно е много постоянство и работа в екип, да, т.е. трябва с всичките едновременно, заедно, по цял ден заедно, за да могат да изградят връзка и разбиране помежду си, иначе няма да стане, защото в K-pop танците самите групи всъщност живеят заедно. Те са в самата компания и са като в един дом. И по цял ден са заедно, репетират заедно, едат заедно и така, развиват тимворк. Сега един въпрос и към Чани, както и останалите хора от екипът по организацията на последните K-pop събития тук. Какво
планувате да се случи от тук насетне по отношение на кей-поп дискотеки, както и други подобни събития, по-големи или по-малки са в бъдеще? Следващото предстоящо събитие всъщност е последната дискотека, която ще се проведе в София. Тя ще е средата на октомври. За момента все още точно не сме решили каквото дата. Скоро ще получите допълнителна информация. Окей. Благодаря за информацията. Ето, че сме обратно в студиото на Радиореакция, тук заедно с Masters of Disasters и K-pop Panda екипът. И към двете групи аз имам един и същ въпрос, на който обаче те могат да си изберат кой първи да отговори. Въпросът е през какво минавате в подготовката си, съответно едните за K-pop събития, а другите за... Да. Но преди това искаме да направим един шаут-аут към Борислава Бобчо. 1, 2, 3. Обичаме те, Бобчо! Саранги! Така. През какво минаваме? Лично аз с много късане на нерви. Другото останете да кажат. Алекс. Кръщене най-вече в екипа. Контрол. По-друго. Минаваме през прати ми това, напред това, покажи това, какво мислите. Най-вече какво мислите, винаги се опитваме да съберем максимално много информация от самите фенове, за да направим да е окей за всички, да не е само за една група или да е прекалено фокусирано. Поне това съм забелязала от екипа. Някой друг. Така, здравейте, аз съм Бо. Въпреки, че минаваме през доста трудни моменти, за нас това е голямо забавление и всъщност аз лично се прекарах много приятно това лято. И се надявам и за бъдеще да продължим с проектите и феновете се разрастват все повече и повече. И сега думата се дава на Мод. Въпросът беше през какво минавате по време на подготовката си, във вашия случай с танците и като цяло работата, свързана с всички тези събития, в които участвате? Вероятно, всяка ден с група ги е срещала. При нас първо беше, залата с огледала. Налагало ни се да репетираме по улиците, в някои витрини. Не се увидиш нещо удобно, да се виждаш движенията, го използваш. Случва се даже така, разхожда се. И виждаш витрина и започва да си чисти движение, защото така отвътре ти идва. И през нощта на Silver Center в Люлин. Да. Благодарности за хубавата витрина Silver Center. Минути за реклама. Също така имало нощни репетиции, в които сме стояли до сутринта, пак в същия център. Пускаме си музичка от GSM-а, толкова тип, че се чува като кристален звук. Супер се получава. След това идват проблемите с местата за снимане на клиповете, гонили сме срокове и затова сме репетирали навънка. След това, когато се опитваме да снимаме някъде, всеки иска разрешителни и такива работи, докато в Европа всеки се снима където иска и си прави клипове, тук всеки спират изкуството и всеки се прави на много важен. Други проблеми вече са от лично естество, в смисъл много често, понеже много от членовете са непълнолетни, трябва да спират рано, не могат да стават до късно, трябва да се образяваме с тях, също техните графици с училище и трудно се събира наистина така да сме заедно. И в смисъл толкова тежа графика, че много от нас нямат време за личен живот. Цитирам Лу. Да, но в смисъл за да се постигне това нещо, наистина трябва да се жертва човек и да отдели повече време, иначе някъде да стане. За да свържим все пак позитивно тази иначе толкова прекрасна вечер, въпреки ужасния дъжд. Какво бихте пожелали на нашите слушатели и като цяло на кей-поп феновете в България? Бих казал, че ги обичам, но и аз не съм сигурна в чувствата си към тях. Да, мразете ме, знам. Да, добре, обичам ви много. Надявам се, че няма да ми пищите много на главата, като примерно направим някакво събитие там и пуснем любимите песни. Но да, общо зато много любов от мен. Това е. Нещо от екипа на МОД? Саранге! Always. Всички кей-поп фени да продължават, защото готвят на кей-поп музика и да подкрепят всички, които се занимават с танци и пеене, независимо колко добре да се правят, защото все пак някой трябва да тръгнат някъде. Днес ваша водеща беше моя милост Диана Трифонова. Остава само да обявя, че може би за в бъдеще в България в крайна сметка ще се появи първото K-pop радиопредаване, но за това по-късно ще обявяваме допълнителна информация. Така да се каже, всичко зависи от новия сезон в Радиореакция.
Така че сега останете на вълните на Радиореакция, тъй като продължаваме с още малко кей-поп.